Здравейте, братя и сестри! В момента часа е 1:25 вечерта. Просто духа ми го казва, че ако не го кажа сега, знам, че отново няма да се го кажа. 2020 година бях в Германия и бяхме всички вънка, защото времето беше хубаво. Но аз се прибрах до вкъщи с моето дете да му взема шишенцето. И взехме шишенцето и излязахме. И духа ми говори да погледна към горе, към небето. Това се случва 2020 година. Но аз толкова не си го сложих в акъла. Това ми продължаваш да говори, че трябва да погледна горе към небето. Реших да погледна, братя и сестри, и видях как небето се отваря. Видях небето как се отваря и точно тогава една огромна червена пътека се появи на небето и отгоре тази червена пътека седеше един голям престол. И на него беше един човек с косата му беше до тук, черна и чуплива, с една огромна корона. И отстрани на тази пътека беше пълна с ангели. Тези ангели почнаха да свирят с едни тръби. Но така свиряха силно. И аз погледнах така дали някой чува тези тръби, но никой не ги чува, само аз. По едно време тези тръби почнаха по-силно да свирят. И аз усещам духа ми как излезе от тялото ми. И ръцете ми как почнаха ето така да се издигат. И усещам вече духа ми почти как е напуснало тялото ми. И аз нямах търпение да се кача по-бързо на небето. Нямах просто търпение. Мислех само кога ще стигна по-бързо там. И точно тогава един мъж тичаше толкова силно и падна на колене на този човек, който седеше на престола. Именно Господ. И този човек казваше: още не е дошло времето. Моля те за още малко време. Но Господ каза, че повече не може да трае, че няма повече толкова сили, че точно сега е настъпил момента. И тръбите започнаха още по-силно да свирят. И аз усещах още по-силно как вече духа ми напуска тялото ми. И в този момент човека се обърне, когато видя, че аз съм готова вече да се кача на небето. Той каза: моля те, пусни я, защото още за нея не е време тя да дойде тук. Има малко дете, остави я на земята.